Паркингът пред новата поликлиника вече е платен. Съгласно решение на Общинския съвет, първият час не се заплаща, а при по-дълъг престой сумата е по 1 лев на всеки 60 минути. Режимът на пропускане е посредством бариери и камери. Клиента на паркинга влиза, колата номера се сканира, на излизане, ако той е надвишил този час, съответно системата генерира, че трябва да заплати 1 лев, заплаща в момента на нашия инкасатор, който е позициониран там в кабинка и напуска паркинга. Въвеждането на платен престой цели по-добра организация и осигуряване на свободни места за пациентите. Наша проверка показа, че организация има, места обаче не. Слязък, пак излязък, няма къде да се паркира. Не знам организацията им каква е, обаче трябва да направят някъде другаде. Да го разширят, имате предвид? Да го разширят. Много и малък, ето виждате, спрял съм тук на средата сега и чакам. До седмица на входа ще бъде монтирано светлинно информационно табло, което да показва наличните свободни места на паркинга. Ако няма свободни места, това не означава, че бариерата няма да пропуска. Ще пропуска за транзитно преминаващи. Очакването на много от шофьорите е платеното паркиране да осигури повече места за пациентите на поликлиниката. Повече свободни места ще има, защото всеки няма да идва да паркира тук, защото е платен паркинга. Инвалидните места вече са изнесени на улица Цар Освободител. Едно се намира след стоянката на такситата точно преди входа на паркинга, а останалите две са непосредствено след изхода. Причината е, че по закон безплатният престой за тях е 2 часа. Работното време на паркинга е от 7 до 19 часа. Събота и неделя са почивни дни, в извънработно време паркирането ще е безплатно.